Здравейте хора, аз съм Мони и днес, както сте видяли по заглавието, ще ви покажа моите 10 стъпки. 10 стъпки какво правя след училище. Така, първата стъпка, като се върна, е да отида до тоалетна. Тук не е тоалетната. Това вече е банята. Сега трябва да ме изчакате. Така, след като съм готова, нека да се върнем в стаята. Не! Това вече е моята стая. Добре. Втората стъпка е да се облека в нещо по-удобно, защото тук в Малта имаме униформи. Добре. Нека да се преоблека. Не. Още съм с униформата. Ще опитам отново и дано се получи. Та-да! Този път се получи, за разлика от миналия път. Така, нека да видим как съм се облякла. Дълга зелена блуза, много дълга. Джобовете й са чак долу и та-да! Дълга зелена блуза с надпис и брокат кристали и шарено клинче, заедно с чорапки. Това е облеклото ми. Третата стъпка, която правя, съответно е да се приготвя униформата за утре. Така. Но когато погледна към шкафа ми, където би трябвало да стои униформата ми, виждам това. Ужасно, нали? Трябва да го оправя. Така вече съм по-съгласна. Нека да пръснем, да мирише на хубаво. Забавно ми е. Мирише на люляк. Уникално. Добре. Следващото нещо, което правя, стигнахме до стъпка 4. Нали? Така. Добре. Стъпка 4 е да си пия толкова вкусно чайче. Докато го чакам да изстине, определено пиша в дневника си, но вече докато си оправях там нещата и то беше готово. Но нека още малко все пак да постои. Да изстине. Аз не го бия съвсем студено, такова нито пари. Не пари просто. Така, нека да си сложа от кремчето, което ми беше уникално. То е за ръце. Така. И никак не е мазно, което аз харесвам, защото аз мразя кремове, които остават мазни, а този не остава мазен. Ето. Не е мазен. Добре. Пишете ми вдолу в коментарите, ако и вие мразите такива мазни кремове. Така. Сега вече
може да седна да си пина чайчето. Така да е, четвърта стъпка. Пивам си чайче. Топло, вкусничко. Ако се чудите какъв чай пия, билков. Защото до сега не съм опитвала други, а билковият си ми харесва. Ето в такава чашка го пия всеки път. Пише The Boss. Това означава шеф. Определено си пивам чайчето с нещо сладичко, бисквитки, но този път ще си пия просто чайче. Ах, пари! Когато пари, пия през лъжицата. Така. Нека да видим все пак дали пари. Така. Ако се чудите, ако случайно сте се зачудили на какво си опирам телефона, то взимам 1,60 вода. Стига! Кучето ми ме лижи, защото имам крем. Слагам 1,60 вода и го опирам на него. Добре, нека да пробваме чая. Идеално. Нито пари. Идеално си е. Така, докато пия чая си, пиша в дневника, но тъй като сега правя клип, няма да пиша. Надявам се не чухте как кучето ми ръмжи. Така. На здраве! Топло и вкусно. Тази лъжичка не ми трябва. Но пък се облизвам. Не ми трябва и си я махам. И ми остава само чаят. Така, пета стъпка, каквото правя след като се върна от училище, по принцип е да се изкъпя. Шеста стъпка, преминаваме към шеста. Шеста стъпка е отделям много време върху моите две сладоранки. Хайде, ела да те покажем. Първо, ето тази сладорка. Сладоранка. Тя е много държелюбна, миличка. Виж, името ѝ е Джинджер. Тя е Кинг Чарлз. Виж. Обича всеки, когато види, вече го обича. Стига си ме лизала. Тункай ме. Джиджи. Чакай. Тя не ме вижда. Джиджи. Джинджер. Джиджи. Добре. Сега ще видите и другата. Ей, това е за мен. Тя ме цъмка. Добре. Нека сега да покажем другата, която няма да мога да я вдигна, защото е 8 кила. Но пък ще ви я покажа. Тя лежи на слънцето. Обича да се пече. Ето я. Ехо! Путото. Вчера, като правих клип, скочих върху нея. Това е кучето. Виж ги. Хайде. Тя се казва Чайна. Това означава Китай, защото е китайско куче. Породата е китайско качулато куче, ако някой се чуди. Добре. Седма стъпка е... По принцип си пускам телевизора или сядам да си почита малко. Не че аз съм много по четенето, но пак не ми пречи. Да не ви се допи на вас чай. Ето ви, пинете си.
Ще излея. Не се вижда. Ще ви го покажа. Напълно билков чай. Косотия. Добре. Така. Нека да преминем към следна стъпка. Както казах, или се пускам телевизора, или чета. В момента няма как да ви покажа какво гледам, защото не гледам нищо, но ако си пусна телевизора, няма как да ви показвам какво гледам. Само ще чувате и ще ви казвам. Затова по-добре просто да взема една книга. Това чета тази книга. Направила съм ревю за нея. Проверете се в клиповете ми и ще го намерите. Тя е на английски. Ето, тя е на английски. Защото аз съм в Малта, остров и уча английски. И горе-долу малтийски. Но той е по-труден, затова уча английски. Стига си ме лизала пък и ти. Добре. Добре, за сега правя клип и няма да чета, но иначе ще си чета. Така, 8 стъпка. По някой път е да си пиша домашните, а някой път пиша на дъската. Ако не сте ми виждали дъската, ето я. Дано видяхте. 9 стъпка е да започна да ям неща. Да ям. Не такива... ставаш ли? На кучето си говоря. Добре. За какво говорих? Какво ям и по принцип си взимам някакъв снакс или бомбонки, нещо сладичко. Но пък може, ако съм гладна, да си взема нещо наистина за ядене. От няколко дни съм се пристрастила към чая. От към 3 дена съм се пристрастила към чая и не мога без чай. Всяка вечер пия чай и, както виждате, и като се върне от училище. Добре, стига сме говорили за чай. Така, и последната стъпка, 10-та, е да си играя. 10-та е да си играя. Много обичам да си играя, да снимам клипове и това е. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, дайте тъпзъп нагоре, абонирайте се за канала ми, за да следите клиповете ми и отново много благодаря за 8-то ми абоната. Чао! Очаквайте забавни клипове! Много забавни! Чао! Ами нещо не мога да дам да свърши клипа.